Яо, като малък си мастурбирал на семейство Робинсън и тя с половината от тях си имал мокър сън. Мастурбирал си всекидневно и затова ли сега ти е толкова гневно? Ти си ядосан, искаш да ме пръснеш, даже си накосам. Оргазъм в лирикът си докарвам, защото си грозен. Или ти пускат, лириките ми могат да те спускат на комерциален филм, като е гнус, брат. Ей, за това говоря в момента. Не знам дали си прекалил спирата или шима на камента. Все пак ти агента. Млъкливек кръвник, мога ти кажа, че си шибан хип-хоп алкохолик. Имам време да сипвам. Не знам, не съм като тебе, да губя не свиквам. Обаче 15 годишният тук те изложи и в задника си го сложи. Няма тревоги. Монка! Монка, брат! Сега чул за секта! Обаче, запазете си ширина, защото сега е монката, мафакс. Монката, брат! Окей, монката на този шибабик, както казва. Йоу! Аз съм монката, брат! Ще ти скърша клонката, да! Елегантен съм като папионка! Аз ще те пълня катур! Ще те зарогам ей там на плажа до този чадър! Защото си пълен дебил! Не знам кой се е напил, брат! Обаче с тази тениска можеш да ми ближиш пениса! Разбираш ли, да? Защото монката е много по-натъкан от тебе! Не мога да съм натъкан с шибаното его! Разбираш ли, брат? Не дей се фарта за тази идиотка! Защото монката ще те омонка, ти си пълна с котка! Даже в Джамайка се носят легенди за тебе, че си пълната от майка! Разбираш ли, брат? И този фотоапарат ще ти го докаже, че монката ще те спаже на фри! Без да го боли! Ами просто на тебе ще се надърви! Разбираш ли, брат? Въобще е така, че ти искам и ще те притискам! Кой ще извика за монката, нищо не чува! Варна, това беше много яко! Окей, сега как ще определиме кой е по-добър, не знам, обаче продължаваме.